Жив съм, здрав съм, не съм получил нито един инфаркт, нито един инсулт. И не ходя постоянно като така блуждаещ от пиян ден наляво-надясно. Здрав съм. След дълго осмислене решихме да създадем нов исторически субект. Имаме нов проект. Днеска беше, така да се каже, учредителната сбирка, която трябва да подготви учредителната национална конференция. Обещаваме една по-детайлна, по-дълбока среща с вас. Тип пресконференция може би ще бъде. Но дайте ви малко време. Днеска има едно важно събитие и за националния политически живот, и за вътрешно-партийния политически живот. С моя подпис започна всъщност целият списък. Ще участвам това. Дали ще го оглавя вече, колегите ще решат. Ако се страхувам от нечие влияние, няма да бъда тук и няма да участвам в създаден такъв проект.